Това майната му не е най-важното. Може ли да хвърлим някакви средни цени? После ще върна към клиентката да довършиш историята. Средна цена за апартамент в смисъл завършен до ключ, средна цена за завършване на квадрат. Виж, на мен ми падна може би себестойността около 10-12% тази година. Общо го казвам. В смисъл 700 евро. Себестойността на самия ремонт, който извършвам на квадратен метър вътре, ми падна около 10-12% на мен. Аз говоря за мен, за нейто клиента.